Хайде. Дзън, честит празник. Честит празник. На тебе. Спаси. Здравей. На здраве. На здраве. Голям празник. Голям празник на виното и на лужата. Вие сте много свързвате нещо конкретно? Малко чак да ви. Колко взема? И около 20-30 каракера. От аренда са ли са? Имаме мои. Условията са добри? Много, много. Перфектно. Шепа се остава винаги отдолу, да не взима силата. Ако ти е това въпросът. Това ми е въпрос. Шепа винаги отдолу, да не взима силата. А пък това... Я обясни сега къде това. А? Това тук дедо казва го оставяме на чеп. На чеп. А, така. Едно, две, три. Горе по... Прешевски. Полека да не удариш от дъсутри, полека от дъбо да удариш. Весе, от коя пъпка се режеш? Аз не знам. Да не взема да отрежа нещо. Да, добре. Дири! Да не опропастим мозък. Те две рамена няма ли да ги пускат? Ще идва ли водиката или не е тръгвал? Трябваше да си да извима, пък така да извима. Няма, не. Същите ли? Няма. Не. Аз занимавах с такива работа. Да, да. Не е свързано с това, което беше. Което говори. Някакъв клуб на сумали. Да става точно пред мен. Благословен Бог наш всегда, нине и присно и во веки веков. Амин. Бог
Господ, яви се нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, яви се нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, яви се нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, яви се нам, благословен гради во имя Господне. Стои во веки веков, амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православным християнам, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти се, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся о високом просвященнейшем митрополите нашем Иоанне. Ще молимся благочестивым православным богорским народом. Ще молимся за всю братью, за вся христиане. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих моря далече, и милости, буди, Владико, о гресех наших и помилуй ни. Милости, Бой, человеколюбец, Бог еси и Тебе славу высылаем, Отцу и Сину и Святому Духу. Господи Боже наш, който в начало на Твоето създание си сътворил небето с големен вятър, защото се освети и прослави Твоето пречисто и величествено име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Благославя се този лозен масив с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсване с тази осветена вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Благославя се този лозен масив с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсване с тази осветена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благославя се този лозен масив с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсване с тази осветена вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, опование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Христос и истинни и низ Бог веки наш, веков. Амин. молитва и пречистие, Господи, помилуй, препорочния, Господи, светия помилуй, своя матеря, Господи, помилуй. преподобник и богоносник Отец Наци, Владико Бог. Святаго мученика на институциите на град Варна, производители на вино и цяла аудитория събрала се по повод Трифонов ден на този лозен масив. Обичали в Господа, братя и сестри. Светата църква мъдро отредила, когато нещо имаме да започнем добро, да го започнем с молитва. Паметта на Свети Трифон е уникална памет на един древен мъченик, който е послужил своето време и е претърпял доста мъчения заради вярата в Христос. Защото ние вграждаме, съгласно указанията на Седмия Вселенски събор, в тъй наречените вместо престолия или онзи прекрасен плат, наречен Свети Антимис, частица от мощите не на някой друг мъченик, а именно на Свети мъченик. Дошли сме тук с добро устроение да извършим това последование малко. Искам да кажа, че то можеше да бъде и по-дълго. Водосвета извършихме в храма сутринта, тъй като иначе 40 минути със сигурност ще имаме пребиваване тук. Така е по-разумно, с един разумен така богослужебен малък устрой на молитва и предстои самото подрязване. Така че ако нещо има, което можем ние да направим... Така? И понеже това лозе, както формираме тази година за пръв път, То слава Богу. което с превод значи, че ще го оставим една плодна. Долу. Сега ви тук ще ми кажете. Сега тук ще порежем и после тук горе. Така? Тук горе.
Мисля, че ще наблюдаваме сега тези двете лози до година какво ще дадат. Вижте, ако не дадат, Не може да не дадат. ще знаете кой е виновен. Резидбата, не молитвата. Може залетие с свинци. Ние друго ще направим. Естествено, че ще залеем и с винци, но това е осветената вода. Нека тя да си бъде в лозния масив, а това вече, разбира се, ще се там. Това ще да зарежеш. Ако нещо друго трябва, Оглогодните начинания с наречените тамарина, винаги сме били заедно. Ами, ние не може да не сме благодарни, каквото можем. Имаме много тежък случай. Проблематичен трябва да... Така и пък и без това. Когато Светия престол в един новоизграждащ се храм трябва да бъде нов храм осветен, светите мощи се вграждат в пълния чин на освещение в самия при на Свети Яков Персиец. Едното име беше много хубаво. Са неизвестни. Грижата се надяваше да дойде още по-хубаво. Защото какво било там, за кръвността очаквам да стане един хубав купон. Днеска не е Свети Валентин, което в превод значи, че трябва да бърза да се тръгва, което от превод значи, че може да продължим и след полунощ. Здраве! Любовта, любовта, нагоре ми дойде.
That's
Браво, господин Стани! Браво! Доктор Стани, страхотни пречистни качества. Дами и господа, оставим малко да пашистка вълна. Само ако спрат колегите отвън.